От БНБ ни обясняват много в детайли какво точно се случва, а използват техните си банкови термини, които повечето хора не разбират, тъй като в училище не се учи финансово образование в обикновеното. С това реших да обясня нагледно как работи една банка, за да разберем какво се случва в момента. Една банка може да се представи като този квадрат, който представлява парите, с които оперира банката. Тези пари са формирани първо от създателите на банката, са дали едни пари, а също така много на брой хора са дали пари на банката под формата на спестявания, спестовни влогове. Банката може да набира пари по други начини, не претендирам за изчерпателност, това е едно много грубо обяснение. Но тия хора, които са дали пари, първо участниците, създателите на банката, също както и обикновените хора, които си дали спестяванията на банката, формират едно нещо, което се нарича капитал на банката и тя оперира с него. Този капитал банката не си го държи под дюшека, в буркани или в сейфове. Тя тия пари ги взима и ги пуска да работят под формата на кредити, например за жилище. Ето, тук някой човече е получил кредит за жилище. Друго човече, например, е получило кредит за автомобил. Трето човече е получило кредит за да си направи фабрика. Така, тия човечета, като получат парите, след това почват да ги връщат с някаква лихва, която върху основния капитал на банката формира още малко отгоре под формата на печалба. Какво прави с тази печалба банката? Ами част от нея връща обратно на ето тези, които са вложителите, под формата на лихви по депозитите, а другата част реинвестира вътре в основния си капитал и пак раздава за кредити. Така че в един момент капитала и представлява нещо такова. Наред с това, банката държи едно нещо, което се нарича ликвидност. А именно това са буквално пари по клоновата мрежа, по сейфове, така че налични пари, които не са раздадени тук. Така че когато цъфне тук едно човече и каже аз искам моите пари, банката веднага взима част от текущата ликвидност и я дава на това човече. Сега в момента знаете как една банка функционира. Знаете какво е капитала, знаете как се въртат парите от тук насам обратно и знаете най-вече какво е това нещо ликвидност, за което постоянно се говори. Така, какво правим обаче, ако изведнъж тук цъфнат N на брой човечета, които кажат аз си искам парите. Добре, казва банката, веднага му ги дава. Това изяжда част от ликвидността. След това казва, аз си ги искам. Добре, банката му ги връща. Изяжда още една част от ликвидността. Това казва, аз си ги искам. Добре, банката му ги дава. Така, ядейки ликвидността на банката, тия човечета, а именно вложителите на банката, може да се изпадне ситуация, в която може да дойде ето това човече и неговата част да се пада в ето този правоъгълник. Така. Хоп. Тези пари обаче не са налични при банката. И това е така нареченият проблем с ликвидността, за който говорят. Забележете, банката не е фалирала, нито е изгубила парите. Тези пари, които са тук, просто в момента са под формата на кредити дадени. Така че банката в този момент не може да даде на ето това човече парите, които той иска. Пита се в задачата, и това оставям на вас, кой е проблема? Кое е създало проблема с тая система? Тия хора, които изведнъж са изтеглили парите, или може би е дошъл Кумчо Вълчо и е изял всичките пари. Оставям на вас да прецените.